Какво смятате за фестивала? За първи път попадам на този фестивал и съм толкова впечатлена, толкова перфектна организация да се направи между изкуства, народно творчество по-скоро и природните дадености на тази наша хубава, красива България. И ме е яд само, че на фона на всичкото това, което имаме като ресурси, пак няма да отварям темата за минералната вода, която България има като дар от боговете, не можем да наистина да извлечеме максималните ползи за нас от всичко това, което имаме. И просто искам да поздравя управниците на местната тук власт, че са постигнали това, което аз видях от снощи насам и продължавам да стоя и още не си тръгвам, защото ми е много хубаво. Как смятате, че може да го променим не само за нашата община, а за всички общини и области в България, че се случват повече такива фестивали, да се отнасяме повече с любов и с отношение към фолклора, защото сякаш сме загубили... Ние забравяме, че сме хора, които са излезли от такава божествена земя красива. Трябва да се оставим да си слушаме вътрешния глас и природата да не говори. Природата е най-съвършена. Тя ще ни даде верния тон. Трябва да се управляват тези неща. Трябва да се... Защото туризма е нещо много, много тънък отрасъл. С него трябва да се занимават много финни хора. Трябва да занимават много интелигентни хора, защото вътре има и много култура. Хора с усет. Хора с усет, ама така много висок естетически усет. Тук виждам така благодат и на това място просто е така съвсем мъничко. А пък сега влизам в пещерата. Страхотна е. Още не съм влязла, не мога да ви кажа впечатленията и си изчаквам, хапвам си, наслаждавам се на гледката тук. Перфектно организирано всичко. Децата радостни, щастливи, имат сцена. Какво по-хубаво от такива фестивали? Какво по-хубаво? И между другото на този фестивал, защото с нощи вече почувствах публиката по-истински и разбрах, че има хора, първоначално реших, че е някакъв абсолютно само фолклорно насочен. Но се оказа, че има хора, които са много широко спектърни. Каквато съм и аз като изпълнител. Да пяхме джаз, да пяхме и даже и руски песни пяхме. А въобще стана една такава много интересно общуване с публиката и това ми достави огромно удоволствие. Да, съм запознат с творчеството ви и знам, че сте много широкоспектърен артист. Тук си намерих публика. Да, в северо-западна България хората са толкова пъстри и шарени от към много различни хора. И имаше хора точно с този, като хванахме тази нишка на естетическия усет, и имаше много хора с такъв. Значи оценява се всичко това, което аз получих лично покана от кмета Светослав Славчев. Така че лично на него му благодаря, че имах тази възможност и той знам колко много с неговия екип работят за това нещо. Тук да има това. Ето вижте чешма, хубави маси, природа, музика, хора, децата трябва да се захранват точно по този начин. А как смятате, че може би фолклора може да се внедри в младото поколение? Вие, например, имате една песен, която лично аз страшно много харесвам. Леле Яна, аз точно започнах с нея. Да, тя е толкова комплексна, модерното с точно фолклора, класическото. Много се радвам, че споменавате за тази песен, защото това наистина беше голям експеримент и аз нагазих в едни много дълбоки води, имайки предвид какви стари комплекси и предразсъдъци носи българина в раницата си, там тази раница с емоциите, усещанията си от минали времена, така че направих едно съчетание в модерен вариант на всичко, което в мен е приплетено. Аз съм с англосаксонска култура в музикално отношение доста. Такава музика съм пяла. Фолклор е минал през мен като народни танци, занимания с тамбура, въобще минал си къде трябва, след това вече поп и джаз и всичко това смесено с турската музика, която ми е генетично заложена и направих Леле Яна. Ама това е абсолютна картина на моята душевност. Така се чувствам аз, с всичките тия смеси вътре и много се радвам, че хората харесаха, когато беше излязло парчето още и си спомнят за него.
че тази песен ме представи пред аудиторията по един различен начин и съм много горда от тази си песен. Надявам се да издадете и други песни подобни на тази, точно това си говорихме преди малко. Защото смятам, че българската публика има нужда от нещо различно. Точно така. Фолклора трябва да бъде много смело аранжиран от образовани музиканти. Ние сме говорили много с колеги. Към фолклора или трябва да подходиш автентично, или когато го пречупваш през собствената си призма, трябва да си доста образован музикант. Този фестивал сега с жива вода ме вдъхнови да направя народна песен. Коя ще бъде тя, още не съм се... Много се вдъхнових. Това е страхотно да го чуя. И това не го казвам така просто, защото трябва да съм интересна, ама наистина е така. Това е много Точно хубаво. Преди да започне интервюто си говорихме, че трябва да обърна внимание повече на фолклора. И хората трябва да ме видят и в такава светлина. Винаги трябва да има летящ старт. Винаги. Ама то трябва. Вдъхновението е такова нещо. Местност, хора. Общуваме. От 24 часа съм с тези хора. И попивам от тяхната енергия. Това е. Какво друго да е? Ако един артист го заключиш в къщи, той след 5 години няма да роди нищо, защото той няма да е виждал нищо. Той няма муза. Няма муза. Всички тези хора, всичко това, което се случи. И храната дори. Гледките да не говорим, нали? Това всичкото е вдъхновение. Вдъхновението е навсякъде, мили хора.